обратно 100 плочи. Дай тука, бе, Сими! Отдоле нагоре. Симе! Я се джип ти увирам, Симе. Направо! Те бавим, Симе. По-добре се зада. Дай го рибарнико! Назад, бе! Да те снима. До Шибидахо излезни през него. До Шибидахо и го излезни през него. Аби, малко боится, а? Как бе, виж предняка пак. Дай там му като не се приначати. Давай, давай. Я ще ти изтеглим, айде. Ще те взе го като пути. Стига, че пропаднеш от дъното. Дай, бе! Абе, давай, бе! Абе, стига, че пропаднеш, бе! Ай, сега. Що не ще сега запали? Тук е твърдо, мога влез не до там. Пали, бе! Сега ще те закача. Не излизай, че тук има такова.